Дрича на всички фидери и фидерки, аз съм Моден Фидер и Five Nights at Freddy's мазове. Целяк до нощ 4, 3 нощи съм оживял, 3 пъти съм лъкнал. Но този път едва ли ще имам същия късмет. Този път едва ли ще лъкна. Да видим дали изрожи, че съм гедвас от миналата нощ. Всеки път като... Какво? Но пак печагата звъни. Звъни, че ми липсваш. Ако блъска, малко по-спокойно. Не искам проблеми. Ооо. Какво стана, бе? Че изради мръсни да не са нападнали и него. Че ще ми се показва. Ма няма такива екси тука. Всеки път като дойдеш, тая врата ще е затворена за тебе. Ето пак! Определено този път няма ми стигне мощността. Много съм напрегнат. Зайчето ме гледа. Оле си тая няма. Айре, за да те научиш. Да отварям, да? Ще отворя. Значи съм е реснал тази лисица. Ай, тук е пак вътре. Няма никой. Мечката била най-опасна от всички. Защото може да ми порига за... Ко са борихте, бе? Веднага да се дигни. О, 70% пауър на 1 часа. На 2 часа. Нищо не мога. Мечката къде отиде, бе? Къде се крие? И си върти главата така, бе. Изглеждаш добре. Този път ми е някакво по-различно. Екрана ми е святка, пресвятка, тук някакви простоти. Няма 3 часа, аз съм с 50%. Ето тук се осъмочава нашия човек. Все пак е хубаво малко да помисли върху нещата, които прави. Има я ще моля, бе. Тук предлагам ви само пици. Човешко месо няма тук. Си върти главата.
Мале, нощ 4 много страшна. Ай, какво склатите всички гойче? Нещо се развалихте май. Маре, като сте се развалили. Чувайте се. Така. Дава няма. Тичащия е тука. Просто... Само мечката не виждам къде е. Тя някъде се скрива. И ако ми се подаде тук през тази врата, тъй хубаво ще се стресна. Ще имам щупена мишка. Сега трябва да гледам чичащия дали няма мръдни. Някой се смее много жестоко. Айде за чичащия на врата. Пак го реснах чичащия. О, аре 5 часа бе. Остана с този часовник. О. Няма да успя. Тя нощ май ще умра. Ще ма кимернясат. Разкарай се, че нямам ток, бе. Искат нещо от мене, 100%. Аре, още една нощ и оставям. Както казах, няма как да оцеля тая нощ. Нито лъкнах, нито нищо. Това беше всичко за епизода. Аз бях Луден Фидер и все още съм. Чао от мен.